сутрин. Сега ще погледнем едни кадри, които се появиха в социалните мрежи, в интернет. Те са от двора на столична гимназия. Някои медии, някои коментари побързаха да ги нарекат скандални. Става дума за момчета от Софийската математическа гимназия, които решиха да напуснат училище облечени в рокли, поли, блузи, изобщо в дамски дрехи. Нека да видим тези кадри. След това ще ви представя гостите в студиото. Ето ги тези толкова симпатични момчета, взели нестандартното решение да напуснат училище по ето този начин. А дали имаха някакво специално послание? Надявам се да разберем сега. Казвам добро утро на Димитър Любанов, Кирил Палешуцки, Марин Първанов и Едуард Кайн. Здравейте! Здравейте. Видяхте ли надписа? Там пише нестандартните. Приемате ли го? Нестандартните? Да. Щом така оценка ни се дава? Предполагам, че... Защо решихте така да се появите на изпращането си в училище? Нали? Това не е абитуренския ви бал, той предстои на изпращането. Защо? Не мисля, че бих могъл да кажа причина. Решението беше спонтанно. Това е просто забавление. Няма нищо зад него. Самоцелно е. Ей, така, за да е весело. Да, буквално да се каже. Няма послание, нищо специално не искате да кажете. Не мисля, че тук трябва да се търси каквото да било социално послание. В крайна сметка това е празник, той се отбелязва с някаква специфична церемония. В случая това са по 2 минути отделени на всеки клас, за да изнесе малко представление. Това е шоу, нищо повече. А това беше вашето шоу? Да. Знаете ли обаче, някога го приеха като неуважение към училището, там под знамето, в училищния двор, пред очите на вашите преподаватели? Какво ще им отговорите? Не виждам как би могло да се приеме като неуважение, като тези хора ни познават от 5-ти клас. Ние сме отраснали с тях. Те ни познават толкова добре, че този празник няма как да бъде прият по негативен начин. Защото най-малкото това е за нас, ние да се забавляваме. А и също така, ако погледнем реакциите на хората, които бяха там, всички бяха еуфорични. Нямаше човек, който да го е приел негативно. Затова и учителите някак да го приемат. Не приемате тези реакции, които се появиха след вашето шоу, както го нарекохте. Не ги приемате. Ние някакси не ги разбираме, не че не ги приемаме, не ги разбираме. Добре, от всички смешни начини да се появите, защо избрахте точно този? Аз при момент си помислих, джендър стана много актуална дума напоследък, да не би заради това. После си помислих да не би да има някакво пък социално послание, да приемаме различните, защото знаете, че имаме проблем с това в нашето общество, нали така? Или пък да ги отхвърлим, ако това е вашата позиция, и вие казвате, няма такова нещо. Не, по-скоро идеята е, че от 5-ти клас хората се ни вижда и по някакъв начин, и ние за 30 секунди искаме да предадем това щастие, което изпитваме с завършването ни. И някакси идеята беше да фрапираме всички. Някой беше ли на високи токчета? Да. Да, трудно е, нали? Убедихте ли се? Не, лесно. Лесно, защото си ходи от 2 минути, сигурно. Да. Заедно го решихте, предполагам. Да. Нямаше хора, които са против. Не сме насилвали никого там. Родителите ви как реагираха? Учителите? Нормално. Изключително нормално, да. Смяха всички позитивно. В крайна сметка това е функцията на това събитие, да предизвика смях, усмивки. Но няма да бъдете облечени така на бала си, нали? Обещавате. Костюми, ризи и вратовръзки. Да. Кандидатствахте ли вече, момчета? Да. Щом сте кандидатствали, сигурно повечето в чужбина, така ли е? Ти каза не само. Само ти ли ще учиш в България? Да, имам 2 варианта. Или България, и Германия. Съответно, двата варианта се кандидатства по-късно. Какво искаш да кандидатстваш? Медицина. Медицина. Дентална. Да. А другите, на къде? Ние ще учим в Англия. Сме приети тримата. Да, и тримата сме. Къде? В Англия. Кажете един по един кой къде. Да, аз съм в UCL, в Университет Коледж Лондон. Аз съм в Оксфорд. Аз съм в Кингс Коледж Лондон. И тримата стягате куфарите за Великобритания. Няма ли да ви е мъчно за България? Предполагам, че и тримата искаме в крайна сметка, след като завършим, да се върнем в България. Да. Но да учите навън. Сега заминаване не изключваме тотално завършване в никакъв случай. За какво си мечтаете? Мечтаете? Мечтаем в бъдещ план. Да. Как си представяте живота си? Какво искате да ви се случи? Може би това е нещо, което е твърде рано да се каже. За толкова млади хора като нас. Предстои доста да се сблъскаме с живота. Но със сигурност, както Еди каза, мисля, че всички бихме искали да се върнем в България. Да направим нещо за нашата държава, която ни е дала толкова, за това общество.
И... Но след образованието? Но след образованието, да. Снимки... Ние трябва да вземем, да отидем да вземем най-доброто, което успеем да видим от чужбина, от на съвсем друга обстановка. Да. Аз ви пожелавам успех. Мерси. Навън или в България, все едно къде. Но успехи, забавлявайте се. Освен голямото учене, което ви предстои. Благодаря. И да ви е весело на абитуренския бал. Благодаря. Благодаря ви, момчета, до нови срещи.